Ако спиш по 4-5 часа и си мислиш, че се справяш, истината е, че просто си свикнал да си уморен. Недоспиването не ти краде само енергията. То намалява концентрацията, прави те по-раздразнителен, забавя възстановяването на тялото, отслабва имунната система и дори пречи на постигането на добри резултати. Независимо дали тренираш, работиш или учиш. Много хора търсят решение в още кафе или енергийни напитки. Но истинската промяна започва с качествения сън и правилната грижа за организма. Затова в ежедневието си използвам продуктите на Aquasource, които подпомагат организма в периода на възстановяване и са чудесно допълнение към здравословния начин на живот. Не съществува магическо решение. Но когато комбинираш добри навици, качествен сън и правилна подкрепа за организма, разликата започва да се усеща. А ти колко часа спа снощи? Напиши в коментарите и ако искаш да научиш повече за продуктите на Aquasource, пиши ми на лично.